Поздравляйте от Златья до Италии. О методи Катари, Бари, Италија, Хемлески, Ромни, Стефка, Тешунена, Джукела, Консио, Баре, Анди, Италија, о методи за најдобрија човека за 100 човека за методи. Парите за нас не са ништо, здравето ни држи. За најголемија, за методи човека, за 100 човека. Чудесно пачкејќи Италија, тој држи рајона. Идва методи Јаша, кралјот на страната, Пламенчо и Антонија, те са му съдбата. Душманите не могат да ги съборят. На бедните помага, за тях тој не се кае. В брза помощ работи животи, тој спасява. Господ му дава сили, Господ го дарява. Не парите правят човека, методи го доказа. Труди се Стефка, тој всичко им показа. Здраве и љубов, това е најважното за него. С чисто срце върви, без гордост и без его. Вали гърми на методи, пак му върви. Италия го знае, човека за 100 човека е той, нали? Методи и Стефка, хората с чест. За душманите лоши, това е лоша вест. Няма кой да ги събори, те са скала. Жената манекенка, красивата Стефка, синът му Пламенчо, дъщеря му Антонија. Гордост за фамилията. Семейството е крепост, по-силно от всичко друго. Парите идват и си отиват, но името на методи и Стефка ще се запомнят. Всичко с Господ и много доброта. Това е на методи голямата съдба. Ляво, дясно